Здравейте на всички, аз съм DolBG. Здравейте всички, които гледате това видео, аз съм DolBG. И това е в сървъра на FoxBG, където сигурно той е направил клип, не знам. Да, той е вътре в сървъра. Защо да писва? Това е норма. И да, ще снимам в сървъра, сигурно той ви е казал, че ще строим някакви огромни постройки. И това е моята база. Неговата път там. Направили сме път, който двамата правихме. Да. И това е моя чест, където тук покопах малко. И то не е малко, в смисъл, да, 51 блока голд, изобщо не е малко. Та поенчантвах малко, само че не си направих броня, отидох в Недъръс. Но се прецаках. Има па тази букшелфа. И да. Имам и доста книги, които си направих. Трудно беше, в смисъл учура Кейн ферма, която е доста далече. Да, сега ще правим ограда. Само трябва да отида при Фокс да видя нещо. Или да отида да събера дърво. Да, ще отида да събера дърво. Само че ще отида там. Ето го. Добре. Казах му, че снимам. Опак в този чет кой е. Да, това. Така. Добре. Чакай се да съберем дърво. Неговата база е доста яка. Ела. Какво? Защо? Защо ми? Кажи ми ти сега къде отиваме? Жрут меча ме много яка. Fire Aspect 2. Smite 4, Breaking 3, Fire Knockback 2. Остава да му сложа Sharpness, ще е много як. Sharpness 5, може би, не знам. Аре, лай, как поискаш. Добре, той е странен. О, брат на сами. Защо? TV, тролер. Видео трябва да е, нали? Brightness. Какво светло? Ябълк. Да, сега ще покажа спална, сигурно Фокс видяла там. Интересно, дали той снима? Не знам. Да, ето пътя, който минава по релси, защото сме пълни идиоти, не може да направим пътека, защото аз все още нямам недър портал. Който минава така. И обаче идва на това място, където е спална, където ще е спална. Само че аз трябва да го осветя. Не знам Фокс дали ще се справи. Да, може да играте с нас, ако искате. Но той би трябвало да ви е казал, че ще играем в сървъра. Ще правим много големи постройки, смисъл небостъргачи. Така неща може да задавате въпрос, смисъл да какво искате да построим в коментарите. Ето го недърта, той се вижда. Ето го е къщата. Това е неговата ферма, така да се каже. То не е точно ферма, то е ферма, където има кокошки и
две магарета. Преди имаше 3 магарета, но сега има 2, защото той уби в едно. Това е къщата му, която е малка, но има доста неща. Има enchanting table, има доста честове, тук има легла, тук има anvil, има и enchanting table. Ще съм да напиша, хайде да спим. Ще спа в неговата база. Добре, той се фанават ли? Така. Да, той отива към недъра. Чай само да опусна пусни PvP. Да, той от недъра. Той живее в Flower Forest. Аз живея в поляна, да. Това е ферма. Както виждате, има масичка, много яка. Има и някакви кокошки. Магарета, който още не опитаме, не знам, мисля. Ето моя ревста. Ейт файтинг. И да, само искам да взема количката и да отидем към моята база. Защото смятам да... Ребе. Да, явно ме... Какво? Пред. Да, извинете ако чувате излишни звуци. Ще тук иска съм. Не е много бързо, но поне... Да, ето тук ще спална и тази планина. Я там на базовата пътника, където ще строя неща. Сега не съм изпълнена сърце. Къщата ми, да, къщата ще направя много яка къща, модерна къща. Смисъл модерна къща на сърце, нали? Няма много модерна, смисъл от дърво ще. Ще е някаква странна къща. Не знам как да го обясня. Защо ми пръсе там? И аз не мога да изчупя като... Пръсе се е качило, окей? Бих го току-що. О, да ми е дошло. Аржули. Аре бе, махайте се тук. Ще трябва да го преместя. Чао, хулички. Абе, знаеш кога ще прави тъй? И така. По-удобно. Да се влива там, да така. Така. Тая кучка не започва. Сън да я преместя. Да я преместя тук. Добре, аз отивам... Колко дърво е? 600? 0, да, тук имам доста леглото на пранка. Добре, не го пустим, тази страшно запълня. В смисъл, вие сте видели квадрата, сигурно в неговия клип. Така. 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 Ну да, мултикирка се откачи, ще настрим.